Хистеричното чувство за личност е това на малкото, уплашено, несъвършено дете, което се справя толкова добре, колкото може да се очаква в един свят, доминиран от силни и чужди други. Въпреки че хората с хистерични личности може да изглеждат контролиращи и манипулативни, субективното състояние на съзнанието им е съвсем противоположно. Манипулациите, извършени от индивидите с хистерична структура, идват на втори план след стремежа им за безопасност и приемане, в контраст с лавирането на психопатичните хора. Организирането на другите при тях включват усилия да се постигне едно островче на сигурността в плашещия свят, да се стабилизира себеуважението, да се овладеят плашещите възможности чрез тяхното предизвикване, да се изрази несъзнаваната враждебност или някаква подобна комбинация. Те не търсят удоволствие от това да прецакват другите. Друг начин, по който хистерично структурираните хора постигат себеуважение е чрез ролята на спасител. Т.е. чрез обръщане посоката, те могат да се грижат за вътрешните си уплашени деца, като помагат на деца в риск. Търсещото поведение и внимание на хистеричните хора има несъзнавано значение за постигане на уверение, че са приемливи. Най-вече тяхното тяло и пол се ценят, за разлика от преживяванията им там и тогава, когато те са били деца.